Kevin. Lange tut mir ja Ass. Доброе утро и започваме влога с Джони Кандаско. И трябва да го питам нещо. Днес късно ще така и свети валенци. Или фузенца. И кое предпочитате? Защото аз възнамерявам да отиде да разпитам хората. Кой е ми любимия празник? И кой ще празнува? Както аз имам приятелка, не пи алкохол, ще празнувам свети валенци. И пак плача, защо? Не знам. И ще бързо да сте родите, но да сте подарък. Тя не знае, както винаги. Ха-ха. Все знаеш. Маги. Айде, ще видим по-късно. Сега сме в училище. Да, добре. И ще разпитаме хората дали предпочитат Свети Валентин или Трифон Зареза. Както виждате, аз предпочитам Свети Валентин, както ви казах. И магия чак е там. Бяга от мен. Ама и сега ще разпитаме хората. Ето, първо от вас. Ще си участвам в YouTube видео. Да, дали? Не? Добре. Продължаваме. Ето, това е да снимаш в училище. Много яко. Да, сега тук сме с едни печаги. И поръчпитам тебе. Ти какво предпочиташ? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Значи Свети Валентин си е пиене. Чакай, ти ги обърка, бе. Кога, бе? Свети Валентин и Трифон Зарезан. Трифон Зарезан, значи има едно слово, говори. Не на тебе, че. Да, винаги. Има една чешма. И слагат... Само една ли? Може да има и... Добре. Може две да има. И отзаре... Значи си говаря, няма вода. Не. Отзаре слагат една туба вино. И всички минават. Да. И слагат по едно слагат... винце отгоре мезетата. Значи Трифон Зарезан. Добре. Някой друг? Не бягайте от мен. Не бягайте от мен. Аз съм... Само ще опитам. Добре, всички ще опитам още. Трифон Зарезан. Или Свети Валентин. Айде, стигаме. Динал самотници. Динал самотници. Ама. Някой няма ли Свети Валентин? Не. Никой? Добре. И хората са много лоши. Чао. Ама как съм лош, бе? Чао. Тук се гримират в голямото междучасие. Това е много хубаво. Да питам. Какво предпочиташ? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Трифон Зарезан. Ако се обаждате, чакай се. Трифон Зарезан, така ли? Да. Много лошо. Ти, какво предпочиташ? Трифон Зарезан или Свети Валентин? Трифон Зарезан. А никой няма за Свети Валентин. Ти? Аз предпочитам да съм зарязан. Зарязан? Билишки. Ти? Трифон Зарезан. А ти? Така ли? Не. Да, къде? Кире, Рома! Мерси! Маги! Чули? Маги! Магдалена дома! Маги! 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 Ела! Защото, ела! Казаха ни, че сме много сладки. Кой? Благодаря! Не. Ти какво предпочиташ? Ти какво предпочиташ? Свети Валентин или Трифон Зарезан? А ти? Трифон Зарезан. Абе стига, всички сте напити, бе! Напити, бе! Тебе всички зарязани! Защо? Моля! Еми да! Аз предпочитам Свети Валентин, защото пи алкохол. Би да. А пък и имам... Да. Какво предпочитате? Трифон Зарезан или Свети Валентин? Свети Валентин. Ах, браво. Ти? Същото. Ти? Същото. Кое е същото? Свети Валентин. Браво. Ти? Свети Валентин. Ти? Свети Валентин. А ти?
Браво! Е, много готин клас. Браво! В другия клас искаха само Трифон Зарезан. Опа! Какво предпочитате? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Да гледам. Ще обрязали или да се зарязали? Ти? Шампионска лига тая вечер. Да, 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 да. Реал ще победят, мислиш? Да, да, да. Абе, тогава за кой ще се беше излизали за Реал? Абе, хора ли? Какво предпочиташ? Взема сварна, тук тя нещо. Еби ти сега уния дежа. Какво предпочиташ? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Трифон Зарезан. Даже и да имам приятелка пак. Ето, ето, и аз съм така, и аз съм така. Тоше, да. Какво предпочиташ? За Свети Валентин и Трифон Зарезан, да. Що Свети Валентин? Този загъл не съм много хубав. Това е кралицата на водите. Кралицата на водите. Вижте. Това е кралицата. Сега сме с Маги и свършихме Даскол. И отиваме към Мол галерия. Не следяки ще си много. KFC или ще пообиколи малко? Добре, да. KFC, ще видим. Не беше KFC, защото не си. Това са салатата. Ама не се пикай. Беше гоже. Много ми се пикай. Дай да не се правим салата. Ще да мъчим. Я ти унима за тъмнява. За тъмнява. Добре. Добре. Сега се прибирам. Отивам към вкъщи. Наядахме се като парсета. И искам да ви кажа едно нещо. Бързичко. Слушай се няколко, но да, ще почнем с това. Какъв ти да е празник, като ти имаме тинзи и трифон зарезан. Важното е да се съболяваме, да сме живи и здрави, да се чувстваме добре. Няма как да се чувствате добре, без да сте прочели Легенда за розовите парсета или да нямате Ивчо Вок стилиска. Просто няма как да стане така, че направите го. Извести си Легенда за розовите парсета и Ивчо Вок смърч. И другата новина ще ви я кажа малко по-късно. Но ще ви хареса, да. Особено тези, които са от Бургас. Да, сега сме с този малък мишок. И имаме да ви кажем нещо много важно. Кажи ми, Вели. Ти не знаеш какво е. Петък. В Антон Страшимиров ще идвам аз за може би първите няколко часа и може да ме видите, не знам къде точно ще учим, ще обикалям стаите. Чувате при Мери Хлеостърво, при Ваня Китонова, при господин Николов, задължително. Ще може да се видим, ще им носи книжки, може да си вземете, ще бъдат намалени. Така че трябва да си вземете книжки, Легенда за розовото парсе. И това е нашата книжка. Да. И това ще е влога. Еля, ти какво предпочиташ? Свети Валентин или Трифон Зарезан? Моята любима песен е Розовото пасе. Ама Свети Валентин или Трифон Зарезан? Трифон Зарезан. И ти ли бе? Да. Добре, това ще е влога, надявам да ви харесал. Харесайте, абонирайте, споделете, вземете си Легенда за розовото прасе. Това е едната книжка, пака! Това е едната книжка, лебе! Пака, пака! Следващото такова време ще видим. След китина! Ядки, що посчисто с бъна, бъзо. Палята вана, изправям табана, пък тебета няма шушана, шушана. Нося бандана, защото в нея държа си петана, кажи ми ко стана. Ей, шиската тука задава, така че с пакета бъдем не остава. Ей, хвърлям си кука за бала и чакам да глъвне да вземе да шава. Ей, шушана, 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 няма. Братле, няма и тя като теб. Петана в бандана прибрана, накратко направо му викам каше. Опъваш веднъж и си блед, ти си преди ни сме след. Продавам албуми за хлеб, ей, с твоите играем балет. Сина Кирия, всичко